Балкан Цедес. Тунингова се от 72 кубика на 97, след като се взима челото на цилиндъра на струк с 2,8 мм, а основата, съответно частта с цилиндричната метална част на самия цилиндър с 2,5 мм. Частично сваляме основата на буталото приблизително около 1 мм. Това се прави ръчно с възможно най-финната шкурка. Съответно, частите, които ползваме за тази премодулация, са от Honda Grand или от Honda Astera. След като монтираме главата, се подобрява старта на машината, компресията и съответно с този алуминиев цилиндър имаме много по-добро охлаждане, отколкото с чугунения. Ще ви държим в течение, след като направим тестовете.